че не те боли нищо. Марио не му дай. Защото после обогров искам да пия с нея, а сега като те натроги... Не ме снимай, моля те, братле. Моля те, ей, педерас. Не ме снимай, бе. И да гледам, какъв ми е голям език. Зелен. Абе, какъв зелен, бе, аз съм език, мента бе зелен. Зелен ти език. Ама нали си пъча, бе. Пак нищо не става това. Чакай, не ме снимай. Снимай ги тия педерас. Снимай ги тия педерас, бе, ей. Снимай ги, бе, снимай ги. Нищо не става тебе, дей се! Ебе ли момайк? Ебе ли момайк? Абе, Марио, чакай, още малко джим. Те моля те, педерас. Ето си биричко, цял бира ти дам, джин не пи повече. Ама джин, колко сте джин? Марио, ще пи. Седи. Ама не ме дърпи, бе. Ама чак сега се зъба, Чакай бе. да пикам, бе. То да си надал. То ти да пикам. Но кой да ме ходи да разлошат? Ама не ме ще гледаме кура, бе, бе. Абе, да, си ли е там. Ама не, чакай са. Марио, чуй ме. Ние са дърво там. Няма си гледаме кура. Ама вие да ми гледате кура, да се мъже, време ви на кура. Ляне пикайте да ти паме. Ема, я предвидка да няма толкова да не видиш. Там не се вижда, бе, Е, тук време. Ама къде пишеш себе, Марио? Марио си тия. Не дай, Марио. Го е, пикам. Не, Марио. Сега когато си го гледа. Погледни ме, гей. Ще напикаме, бе, умник. Ще напикаме. Както не е коментар. Дай ме ли на кура, пич. Как сме, гледа, сам хората. Бас. Ай, чуя! Боли ме всичко, Зенко. Ти почи няма да пиеш. Ще пиеш до вечера. Не, брате, не съм паднал още. Още не съм паднал. За клас не съм паднал. Ей, първо без това гъм се сега пикса. Първо без това гъм се сега пие. Той ще стъдли бира. Не ме си мен да ме бърки. Морта не ме си мен. Не чакай си под телефона за някакви обаждане. Подра с телефона няма. Ти от Алджазира ли си? Аз съм от ВСА. Не, шефа, но